Готовността на страната да изпълни мерките по плана за управление на водите в Черноморския планов район пред Европейската комисия обсъдиха експерти от басейнова дирекция във Варна. Пред Европейската комисия имаме ангажименти да докладваме за изпълнение на мерки. Това са, например, изграждане на пречиствателни станции за канализации. Проблемите с собствеността на терена, където се изгражда новата пречиствателна станция на Златни пясъци, са отстранени. Пускането и в експлоатация трябва да стане до старта на новия туристически сезон през идната година. До 2014 пък страната ни е поела ангажимент да изгради пречиствателни и в селищата по крайбрежието с над 2000 души. Експертите са подготвили оценка на риска от наводнения, които за последните стотина години са над 750. Длъжни сме да направим, да оценим къде е имало наводнение, какъв е риска да се случат нови такива там, какви мерки трябва да се предвидят. Това е доста сериозен и ангажиращ